Добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. Около 20 бакалавърски, магистърски, професионални специалности предлага на своите студенти Стопанския факултет на Тракийски университет. Идеята е за в бъдеще да разширим това портфолио, заяви в предаването сутрин с нас новоизбрания декан на Стопански факултет, доцент доктор Николай Пенев и още. Около 20 бакалавърски, магистърски и професионални специалности предлага на своите студенти Стопанския факултет на Тракийския университет. Няколко са професионалните направления. Основните специалности, първите специалности са най-стари, са примерно аграрна икономика, мисля, че на около 30 и няколко години. Но да ги изборя, приема в икономическите специалности с аграрна икономика и търговия, почвам хронологически. Втората е регионална икономика и управление, бизнес икономика, местни финанси, информационни технологии в икономиката и управлението, така хибридна специалност между икономика и информационни технологии. Това са бакалавърските специалности, магистърските са 11, като започнем от различните сектори на специализираност в областта на икономиката. Няма да ги изборявам, защото са доста. 11, доста 11 са към момента. Предвиждаме старта на нови такива магистърски. И в професионално направление информатика и компютърни науки са софтуерно инженерство и информационни технологии. Портфолиото се надявам да бъде обогатено, да разширим и бакалавърските, магистърските специалности. Не заради друга, защото се проявява интерес. Това са чисто нашите специалности, заедно с университета за национално и световно стопанство, се оказа, че се приемат и се обучават студенти в професионално направление 3.7, администрация и обучение. Така че портфолиото е в три професионални направления с общо 11, 5, 16, около 20 специалности. Новоизбраният декан на Стопанския факултет на Тракийски университет работи в катедрата от самото й създаване през 2008 година. Въпреки че икономически специалности в Старозагорската алма-матер датират още от 70-те години на миналия век, днес Стопанския факултет предлага множество дисциплини като счетоводство, микроекономика, финансов контрол, финансов менеджмент и много други. За преподавателската мисия попитахме деканът на Стопанския факултет. Мисля, че преподавател и учител са две различни неща. Най-ценното нещо в нашата професия е да учим хората. Не просто да преподаваме нещо и да не сме ангажирани емоционално, интелигентно, всякакси с образователния процес. Заедно с учителите от средното образование формираме бъдещето на страната, на всички нас, на нас като общество, не заради друга, защото ако проблемът тръгва от семейството, за това какви хора сме, не е решен там, имаме шанса да го променим в средното и висшето образование. Затова мисията на всеки един от нас е да формираме читави, образовани, интелигентни, подготвени за бъдещето млади хора. И тук избягах малко от въпроса, защото е типично за моя начин на водене на нещата вътре и в лекциите. Така че общо взето се оказва, че ценя това, че имам възможността да работя с тия хора, с младите хора. Работата с тях е абсолютно удоволствие и се надявам наистина до някаква голяма степен ефекта да се вижда.
Само преди няколко месеца се създаде бизнес-клуб в Тракийския университет, чиято основна мисия е да подготвя младите хора за практически умения и избори. Преди седмица стана факт и клубът по киберсигурност. Инициативата е на група преподаватели и на ректора на Тракийския университет. Доцент доктор Николай Пенев смята, че Тракийският университет е най-динамично развиващият се университет в България през последните 4-5 години. През последните години някак си успяваме да, заедно с всички колеги от Стопанския факултет, пък и от университета, което не би трябвало да бъде пропуснато ролята на цялостната структура в живота на дори на града, се оказва, че университетът е един от... Той си е най-динамично развиващия университет в България. Наблюдавам отвътре системата и виждам, че за последните 4-5 години много неща се промениха в университета, което се усеща и в самия град. Не заради друга, защото мястото, където могат да се променят нещата, точно в образованието. Наясно сте, че образованието, образователният процес трябва да продължава през целия живот. Виждаме и го усещаме през лекари, учители, ситуация, в която ти си спрял и не продължаваш в развитието си, няма. Така че има шанс и тези хора се променят. Сега са малко. Аз лично, моята кауза, може да звучи твърде идеалистична, е, че ако повлияем върху всеки, ако от нас повлияе върху примерно 5 човека, които са 5-10% или по-малко, в зависимост от различните групи, пред които влизаме да водим часове, повлияваме върху бъдещето на 10 семейства. Предай нататък принцип. Да. Момент, в който ще повлияем върху следващите 20 деца. Дам в нашия факултет, заедно с всички преподаватели и служители, са някъде около 100 човека. Ако всеки повлияе върху различни хора, ето ви ситуация, в която доминото пада, предава се нататък и взаимоотношенията накрая в обществото би трябвало да са коренно различни. И тази мисия, може да изпреварам въпросите, всъщност мисията на всеки един от нас, които гледаме да, тук, както пише отзади, хвани бъдещето си в ръцете. Аз се загледах в течащото зад вас на екрана. Се оказва, че наистина ще продължим и ще бъде едно по-добро бъдеще. Доцент Лазарин Лазаров е новоизбрания декан на Ветеринарно-медицинския факултет. Изборът се провери вчера. Избран е и нов факултетен съвет, информират от Тракийския университет. От днес лекарите и стоматолозите ще могат да изписват антибиотики на хартия на рецепта. Промените бяха предложени от Здравното министерство преди месец. Връщането на хартияната рецепта за изписване на антибиотици е временно до 1 април до година. Връщането на хартияната рецепта за изписване на антибиотици е временно до 1 април до година, предвиждат промените. Идеята е в този период да бъдат изчистени проблемите с издаването на електронни рецепти, каквито имаха преди 2 месеца и лекари, стоматолози, както и спешни медици, които посещават пациенти на адрес. Не сме против електронните рецепти, напротив, те са изключително удобни за пациентите. Въпросът е да остане като вариант за определени ситуации хартияната рецепта. Тя дава възможност да се вземеш лекарството, когато има някакъв проблем и лекарят не може да издаде електронна рецепта, смятат от Лекарския съюз. С хартияна рецепта няма да се изписват антидиабетните лекарства, които от средата на октомври се предписват само с електронна, но рецептите, издадени преди това, са валидни за период от 6 месеца. От 1 януари до година минималната работна заплата се увеличава на 933 лева. Майчинството през втората година обаче няма да се вдига и остава 780 лева. Това решиха окончателно депутатите с приятия на второ четене бюджет.
С промените се вдигат и така наречените вдовишки добавки от 26,5%, те стават 30%, т.е. ръста е с 13,2%. Сред основните промени е вдигането на максималния осигурителен доход от 3400 на 3750 лева. Самоосигуряващите се лица също ще плащат повече, минималния осигурителен доход се качва на 933 лева. Работодателите ще плащат само първите два дни от болничния, а не първите три, както до сега. Обезщетенията за временна неработоспособност се вдигат, като дневният минимален размер на обезщетението 18 лева, докато максималният става 107 лева и 14 стотинки. Еднократната помощ при смърт на осигурено лице ще бъде 540 лева. Пенсиите ще се увеличат 17% през юли по швейцарското правило. Минимален размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст от 1 януари до 30 юни 523 лева, а от 1 юли до 31 декември 580 лева. Увеличение на възрастта и осигурителния стаж при пенсионирани при условията на трите категории труд, за работещите при условия на трета категория труд са 62 години и 2 месеца навършена възраст и 36 години и 6 месеца осигурителен стаж, за жените и 64 години и 7 месеца навършена възраст и 39 години и 6 месеца осигурителен стаж за мъжете. Необходима възраст за пенсиониране при непълен стаж 67 години при наличие на 15 години действителен осигурителен стаж. Отпуснатите до 31 декември 2023 се осъвременяват с 50% от инфлацията и 50% от нарастването на средния осигурителен доход. За народен представител може да бъде избран български гражданин, който има и друго гражданство, когато е живял в последните 18 месеца в страната. Тази нова разпоредба в член 65 алинея 1 на Конституцията одобри на второ гласуване Народното събрание с 163 гласа за и 20 против. Против бяха от БСП. ИТН и Възраждане ни бяха в зала. По този начин е разрешено двойно гражданство да имат и министри, тъй като те трябва да отговарят на условията за народен представител. Кметът на Гурково Кънчо Папазов представи на администрацията двамата си заместници, с които ще работи в следващите 4 години. Днес те участваха и в заседание на Общинския съвет. Стани Георгиев ще отговаря за устройството на територията, общинска собственост, инвестиции и европроекти. 29 години той е част от общинската администрация като служител по сигурността, защита при бедствия и управление на отбранително-мобилизационната подготовка. Марияна Маринова е с ресор образование, култура, здравеопазване, социални, спортни и младежки дейности. От 2015 до 2021 година е заемала експертни длъжности в сферата на общинската собственост, социалните дейности и човешките ресурси в Гурковската администрация. Заложих на експертността и опита в избора си за заместник-кметове. Те не са политици, основната цел е с нашите решения хората тук да живеят спокойно и достойно, мотивира решението си кметът. И накрая младежите на Млада Загора очакват старозагорци на благотворителен базар на площада пред общината. Заедно за коледно чудо и името на една от многото тази годишни каузи на младежите – от Младежкия общински съвет. Събраните средства ще бъдат дарени за домовете за деца в неравностойно положение в Стара Загора. На площада пред община Стара Загора е организиран благотворителен базар, от който събраните средства ще бъдат дарени за домовете за деца в неравностойно положение в Стара Загора. На него могат да бъдат открити ръчно изработени рисунки, картички, сорвачки, свещи и още много празнични подаръци, изработени от ученици от старозагорските училища. Коледният базар може да бъде посетен на 20 декември от 10 до 19 часа. Младежите подготвиха и друга инициатива – Дари, за да зарадваш, насочена към социалната кухня на храм Свети Паисий Хилендарски. Целта е да се съберат пакетирани храни и да се предоставят на социалната кухня, която след това разпределя тези продукти на тези, които са в нужда. Коледен календар също ще бъде част от благотворителните инициативи на младите старозагорци, като той ще подкрепи две благотворителни каузи. Това е от нас днес. Останете с програмата на телевизия Загора. Приятна и спокойна вечер!